От начало. После от начало. Давай. Германия. Берлин. Берлин? Тихо, дете и ба. Тихо. Ай, казвай. Чакай, ще му дам още 10 лева. Ела тук бе. Гей burada трей мağazanın seni böyle kazan gibi. Dur bakalım. Така, почваме от начало. Всички столици ли знаеш? Аз ги знам всичките, той не ги знам, аз ги знам само. Давай да Биле. чуя. Да. Питай. Добре. Канада, Отава. Америка, Вашингтон. Айде си казвай. Италия, Рим. Швейцария. Швейцария. Берн. Швеция, Стокхолм, Швейцария, Берн. Швеция, Стокхолм. Австрия. Виена. Кажи друга държава. Румъния, Букурещ. Сърбия, Белград. Македония. Скопие. Ей. Гърция, Атина. Турция. Анкара. Чок ме реци, мала. Много, много, много. Армения. Ириван. Филипините. Манила. Да, бе. Да, бе. Тайланд. Тайланд. Банкок. Абе, Китай. Пекин. Япония. Токио. Ти нещо ще кажеш, е? Знаеш ли ги? Най-високия връх Еверест, 8848 метра, най-дългата река Нил, най-голямата пустиня на света Сахара, къде са Амера, Африка, най-големите езеро Виктория, най-дълбоките езеро Байкал, 7 континенти, Азия, Африка, Северна Америка, Южна Америка, Антарктида, Европа, Австралия, 9 планети, Меркурий, Венера, Земя, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Той направо ми иба майка. Ти си професора. Ти си професор, да. А, шеф, нали ти казвам откъде? Разбрах се. Anladın mı abi? Anladım. Ay problem Ay. yok. Doğru. Tamam. Radyasyon. Tamam. Haydi abi. Ay. Айде. Güle güle. Güle güle. Спаси, имаш ли нещо да кажеш, защото аз не. Брат, аз замръзвам. И аз забързвам. Този, То- това малкото ме замръзи. мисли не шапката, братле. Да. Той е над средно интелигентно ниво в България на 90% от Да, населението. да, брат. Да, брат. Аз ти го гарантирам това. Да, брат. Аз ти го гарантирам.